Esto de tu cara te delata. И la furia. Добре дошли на благотворителния фитнес маратон, организиран в помощ на лечението на Румяна Стоянова. Ти като професионалист би ли обяснил точно какво ще правим в първата част? Да, здравейте на всички. И кои ще бъдат участници? Step out, Muay Thai. Ще бъде първата тренировка. Направо може да започваме, я в смисъл да губим време. Ето го и Ники Илиев. Здравей. Здравейте. A veces en la vida se pasa a hablar. Deseos sin sentimientos sin controlar.